Ето какво се случва в подножието на кончето. Колко ли би се зарадвала госпожица Маша, ако беше с нас? Кръгова дъга. Свърши, да. Между другото се разширява, не знам дали забелязате, ама става по-голяма. Абе, а тази сянка, моята ли е там в средата? Явно да. Дайте да клекнем тогава. Ето, тук не е добре да се стъпи. Вижте, средата има... Чи се, бе, майка ти мръсна, бе. Младене, пак трябва да... Какво? Направих снимки. Ще направя и сега. Не е изчезнала, бе, просто става по-голяма. Е, гати работа. Кръгова дъга. Ето ни точно в средата на големия казан. Под стената на вихрен. И под реброто на кутело. И какво имаме точно под вечния сняг? Стадо диви кози. Черни. На около 200 метра от нас са цяло стадо. Сигурно отиват към вечния сняг да пият вода. Това малкото замичко. Младен съжалява цял ден. Не ме обвинявай мен. Гледайте, сега ще отидат, Лени, има вода горе при снега, има вода и аз там ходих, точих като джапах снега през август. Не ми е по-вляво, но там има вода. Ето я стената на вихрен, продължаваме нагоре.